Един интересен гост. Той 30 години е на световната музикална сцена, но се отказва, за да помага на хората. Единственият човек, между другото, който успява да облече Алис Купър в костюм, много близък приятел с световни имена, като Брад Пит, Анджелина Джоли, Ивентър Холифилд, Мохамед Али, за когото също ще говорим. Номиниран 3 пъти за Нобелова награда за мир. Казваме здравейте и добре дошли на Янк Бари. Много ви благодаря, че сте тук. В България отдавна помагате на бежанци, когато проблема не беше чак толкова голям. Към днешна дата продължавате ли да помагате на хората, които искат да останат да живеят в България? Имаше голям отзвук в обществото. Бяхте обидени по едно време. Как реагираха хората, когато вие помагахте? Строихте къщи за бежанци, намирахте им работа. Искахте те да се реализират тук. Well, we're still supporting several families, Syrian families who are still living here in Bulgaria who didn't want to все още живеят в България и не искат да напуснат. And we continue supporting a lot of the families that we moved to Germany. И продължаваме да помагаме на много семейства, които се преместиха в Германия и в други страни в Европа. And we'll continue doing whatever we can do. И продължаваме да правим каквото можем, но ситуацията се промени драстично вече. Where Bulgaria was a go-to place a year ago and it's not any longer. България беше по-лесно място за настаняване преди година, но вече не е така. В този ред на мисли, промени ли се отношението към бежанците? То не само в България, по света, защото непрекъснато вие пътувате след атентатите в Париж, в Брюксел. Both in Bulgaria and around the world, especially after what's happened in Paris. Well, after Paris and Belgium, and it's changed drastically. След Париж и Белгия се промени драстично. There's only one solution. We have to stop the war in Syria. И има само едно решение. Трябва да спрем войната в Сирия. These people have nowhere to go. Тези хора няма къде да отидат. And it's becoming more and more hostile in Europe. И в Европа ситуацията става все по-враждебна. It's becoming harder now in the US. Става все по-трудно и в Съединените щати. And unfortunately, ISIS has infiltrated the refugees and they're being blamed and it's not their fault. И всъщност, за съжаление, ИСИС се намеси, но всъщност те смятат, че вината е на бежанците, но не е така. След атентатите не изпитвате ли страх да помагате на някаква част от бежанците с оглед на това, че между тях може да има терористи, членове на Ислямска държава? Look, it's possible. Вижте, възможно е. We saved over 1,600 people. Спасили сме, помогнали сме на над 1600 души до сега. I could tell you I'm positive there was not one ISIS member in those 1,600 people. Със сигурност мога да ви кажа, че нямаше нито един терорист сред тези 1600 души. We're in touch with these people all the time. Във връзка сме с тези хора през цялото време. And unfortunately, you're going to have some bad apples in the barrel. It's going to happen anywhere. Но за съжаление винаги има лоши ябълки. Така се случва навсякъде. That doesn't mean you just stop helping it. Но това не означава, че просто спираш да им помагаш. They're saying that possibly 1,000 ISIS have infiltrated the refugees. You're talking about 4 million refugees with 1,000 ISIS. Говори се, че около 1000 терористи са се инфилтрирали сред бежанците, но все пак говорим за 1000 терористи сред 4 милиона бежанци. За 2015 година излязоха данните само преди няколко дни. 66 000 бежанци има. Това е нещо, което е нечувано до този момент. Вие имахте идея да се срещнете с Башар Асад, защото, както казахте, конфликта започва от Сирия. Знаеме какво е положението в Либия в момента. Тази среща с Башар Асад осъществи ли се? No, I haven't met. Не се срещнах с него. The trip was set up several times. It was just too dangerous. Пътуването беше насрочвано няколко пъти, но просто се оказа, че е много опасно. And also meeting Assad, it's very hard to stay politically correct. И още повече, че ако се срещнеш с Асад, е много трудно да бъдеш политически коректен. And I don't do that very well. Аз не правя това вече. Какво бихте искали да постигнете с тази среща? What would you like to achieve with this meeting, at this meeting?
putting politics aside, Да оставим на страна политиката. one of the things that we found out by interviewing so many of the refugees that were living in our hotels. Едно от нещата, които установихме след като интервюрахме бежанците, които живееха в нашите хотели, And that we met in the camps in Harmony and all the other camps. и които срещнахме в лагерите, It was almost a 50-50 situation of who was worse, Saddam or the Free Syrian Army. че ситуацията е 50 на 50, 50-50 общо взето. Едните са с Садам, едните обвиняват Садам, другите сирийската армия. They're both bad. И двете страни са лоши. But look what happened when we got rid of Saddam Hussein. Look what happened when we got rid of Gaddafi. Но вижте какво стана, когато се отървахме от Садам Хюсейн и от Кадафи. Things have not improved. They've gotten Нещата не се подобриха. a lot worse. Станаха още по-зле. We can't impose our democracy or whatever we're trying to impose on these people because that's not how they were brought up. Не можем да налагаме нашата демокрация или каквото се опитваме да налагаме на тези хора, тъй като това не е начинът, по който те са възпитани. And obviously whatever we're doing is not working. И каквото и да правим, очевидно не работи. So I think it's time to put the egos aside and democracy aside and go back to whatever makes it work so these people can go back home. И мисля, че е време да оставим нашите егота на страни и демокрацията в страни и да направим това, което ще работи, ще е полезно за тези хора там в родната им страна. Защо вече над 5 години вече няма политическа воля да се разреши конфликта в Сирия? Говореше се за затопляне на отношенията между Русия и Съединените американски щати, обаче виждаме, че те вървят абсолютно разделени за решаване на конфликта. The relationships between Russia and USA, but apparently there are no chances of resolving this conflict. There might be a chance. I think that they have to put the Може hidden и да има agendas aside. възможност, просто трябва да сложат настрани скрития дневен ред. You know, there are too many hidden agendas and we don't know Има what's really прекалено happening. много сложен, скрит дневен ред между тях. It's a war that just doesn't seem to improve. Това е война, която очевидно не се подобрява. Какви са прогнозите ви за бежанския поток тук на Балканския полуостров? What are your forecasts for the refugee flow here on the И Balkan конкретно към Peninsula България? and in particular in Bulgaria? Well, I think for the time being, Bulgaria is out of the deal. Мисля, че в момента България е извън сделката And it's understandable. и това е обяснимо. You're bringing Muslims into a Christian country. Идват мюсюлмани в християнска държава. You can't expect them to immediately adapt or ever adapt. Не може да очаквате да се адаптират веднага или изобщо да се адаптират. I think for the time being, Turkey is a good alternative. Мисля, че за сега Турция е по-добрата алтернатива. There's tremendous problems right through Europe now. We don't know what's going to happen there. Има огромни проблеми из цяла Европа, не знаем какво ще се случи там. I know that Jordan is overflowing. Знам, че в Йордания просто прилива You know, от the camps are бежанци. getting worse, and I don't know if it's ever going to open up again in Bulgaria. Лагерите стават все по-зле и не знам изобщо дали ще се отворят отново към България. And I understand the paranoia of the Bulgarian government right now. Разбирам параноята на българското правителство в момента. Can't blame them. Не мога да ги виня за това. Смятате ли, че бихме се справили с един по-засилен бежански поток, нещо за което се говори? Турция, така, медиите си казваме, че извива ръцете на Европа и ще се откаже от споразумението за бежанците и ще ги пусне обратно да се запътят към Европа. Способно ли е правителството да действа? Is the government able to act on this? It would be great if they could. Bulgaria. Ще бъде страхотно, ако правителството успее да действа. Bulgaria was a great first stop for a lot of these refugees. България беше много добра първа спирка за много от тези бежанци. The public accepted them. Обществото ги прие. I know several of the families that have stayed here have now assimilated into the society. They're working here. Their children are going to school. Знам, че няколко от семействата, които останаха тук, се адаптираха и са приети от обществото, живеят тук добре и децата им ходят на училище. And the key reason I believe that there wasn't a problem here with the refugees as far as terrorists is they were vetted properly. The security was done properly. They were made to stay in the camps until they got their papers. Мисля, че основната причина, поради която бежанците се адаптираха добре тук, беше това, че те са били проверени правилно, както трябва.
И всъщност по тази причина не е имало терористи тук. So Bulgaria has set a great example for Europe, but they haven't been able to follow it. И България е много добър пример за Европа, която не успя да го последва. Because they came in so quickly, they were coming through borders. Here Защото at те least дойдоха it was толкова бързо, organized. през различни граници, And hats off to Bulgaria. They did a wonderful job. а We were в proud. България тук беше свършена чудесна работа. We're very, very proud to work with the State Refugee Agency here and with Nikolai, and it was a great organization. They did a wonderful job. Ние сме много горди от нашата работа с Държавната агенция за бежанците тук и те вършат чудесна работа. Will they do it again? I guess it depends what happens with the Дали war. ще го направят отново, мисля, че зависи от работата им за бъдеще. Казахте, Европа не се справи. И как си обяснявате? Поколение наред Европа не успя да се справи с интеграцията на тези бежанци, защото в крайна сметка тези, които извършиха атентатите и в Париж, и в Брюксел, реално са европейски граждани. Къде сбърка Европа? За да създаде тези общества. I don't know if Europe made a mistake. I just think it's... Не знам дали Европа е допуснала грешка. Look, this has been going on thousands of years. This has not started with the Това Syrian се war. случва в продължение на 1000 години. То не е започнало едва сега. You know, my best friend was Muhammad Ali, who's a Muslim. Моят най-добър приятел беше Мохамед Али, който е I know so мюсюлманин. many really good Muslims И познавам толкова много наистина добри мюсюлмани. You know, you can't think that all Muslims are radicalized. They're not. Не можем But да if you мислим, look at че the всички situation мюсюлмани са in радикални. Те не These were са. citizens. These were citizens of France. Тези хора, които извършиха нападенията в Париж, те са френски граждани. The man that just shot all these people in Orlando, U.S. citizen. Човекът, който застреля всички тези хора в Орландо, той е американски гражданин. You know, they're being radicalized. Те It's са not, and I радикализирани. feel really bad that everything is being blamed on the refugees. Чувствам се много зле заради това, че всички обвиняват бежанците за тези неща. Преди да поговорим за Мохамед Али, защото ето тук носите много снимки с него и да ни разкажете весели истории, според вас кой няма интерес да спре финансирането на Ислямска държава? Непрекъснато чуваме взаимни нападки между изтока и запада. Кой няма интерес да спре финансирането на Ислямска държава? Who is not interested? Unfortunately, everybody is interested. За съжаление, всички са незаинтересовани. At the end of the day, it comes down to money and oil. That's what it comes down Края на to. краищата всичко опира до пари и до петрол. This has nothing to do with Muslim or Christian. It has nothing to do with refugees. It has to do with oil and money and Няма power. нищо общо с християни, мюсюлмани, всичко опира до пари и до петрол. Ето, Мохамед Али. Виждаме една от последните ви снимки заедно. Latest pictures with him. That was 2 years ago. Това беше преди 3 години. От кога е вашето приятелство? За съжаление го изгубихме съвсем скоро. Have you been friends? Unfortunately, we've lost him Since 1968. От 1968. С какво ще го запомните? How И научихте ли нещо от него? What did you learn from him? I learned a lot. I learned how to help people. Научих много, научих как да помагам на хората. Look, there's only one thing to say about Ali. He was the greatest. Има само едно нещо, което мога да кажа за Али. Той беше най-великият. Разказва ли вие защо прие исляма? Has he ever told you why he accepted Islam? Yes. Да. Yes, he didn't want to have a slave's name. Той не е искал да има име на роб. And it was Cassius from the house of clay, Cassius Да. Clay. And he wanted his own identity. And at that time in America, blacks did not have an Cassius, identity. по това време в Америка Касиус Клей е неговото име. And that's why he converted to Islam. Не е можело да се сменят имената. Да, точно за това той е приел исляма. Понеже заедно работите за това да няма гладни по света, You've been working together so that there won't be hungry people all over the world. той защо искаше да дарява, да помага? Аз в началото ви обявих точно така. Отказвате се вие от световната, голямата сцена, за да помагате на хората. Някой ще се запита, защо го прави? А вие заедно с Али всъщност поемате тази инициатива. Global Village. And you started this Champions. initiative, Global Village.
Champions. Yes. Well, why did I do that? I got tired of Защо copying направих what I това already ли? copied in the music business. Уморих се да правя вече това, което правех, да подражавам на други в музикалния бизнес. And Muhammad and I, И Мохамед и аз 23 years ago, преди decided 23 години that we were going to feed 1 billion people. решихме, че ще нахраним 1 милиард хора. And we achieved човека. that in January of last year, our 1 billionth meal at the St. Vincent de Paul И всъщност през януари shelter миналата година in Arizona, ние we вече fed знаехме, our че сме 1 billionth нахранили meal, 1 милиард човека. Ali just showed me how to do it. He opened every door. Али ми показа как да го правя, той отвори всяка врата. There's not one head of state that didn't want to meet Muhammad Нямаше Ali, нито един, including kings, presidents. нито една държавна глава, който не отвори вратата си за него, включително и царе и президенти. I was just at his funeral in Louisville, Kentucky. Присъствах на 2 weeks ago. погребението му преди 2 седмици в Луивил, Кентаки. And it was amazing. And As беше the hearse невероятно. with his coffin was coming through the streets, there were over 100,000 people on the streets crying. Имаше над 100 000 души по улиците, когато минаваше ковчегът му. And they showed които shots from плачеха. all around the world where people were just crying. И And показваха kids know сцени who Ali от is. целия свят, където хората плачеха и много деца също. Когато започнахте да се занимавате с благотворителна дейност, как избрахте България When и you коментирали ли started сте your нашата charity страна work, заедно с how did Мохамед you Али? choose Bulgaria? Говорили ли сте с Мохамед And Али have you за discussed нашата with страна? Mohammed Ali about Bulgaria, Oh, yes. the situation in Bulgaria? Well, when I came here after I was in Libya several times, Бях в Либия няколко пъти и след това дойдох тук. meeting with another leader, Gaddafi, Там to, се срещах с друг лидер, с Кадафи, to basically beg him to release the Benghazi Six. буквално за да изпроси от него да освободи Българските медици. българските медици. And when I came here the first time, I fell in love with the country. И когато дойдох тук за пръв път, се влюбих в страната. This was also the only country Това беше in също World War единствената II that страна protected в Jews and света Jewish. след Втората световна война, която And- през Втората световна война е помогнала на евреи. And when the refugee situation happened, I felt that I couldn't sit on the sidelines here in И Bulgaria, когато се получи тази ситуация с бежанците, аз разбрах, че не мога просто да стоя отстрани. where these Syrian България, refugees were in the same position as the Jews of World War II. Сирийските бежанци са в същата ситуация, в която са били евреите през Втората световна война. Янк, иска ми се да ни разкажете за Мохамед Али, Янк, но извън we would светлините на like you to прожекторите. tell us about Mohammed Какъв Ali, беше той? but Някаква outside интересна of, история. the Сигурно ви е lines. много мъчно. Perhaps но you have some interesting story. всеки път, I'm когато sure си you feel спомняте very за sorry Али, about him. може би Every с усмивка. time when you remember Някаква about забавна Ali, история или perhaps, пък you can каквото tell us пожелаете. some funny story. You probably remember him with a smile. I'll tell you a funny story. Ще ви кажа една забавна история. I traveled with Ali and my wife Yvette. We traveled Пътувах around с the Али world. и съпругата ми Ивет, обикаляхме света. Yes. Ето я. And Ali Да, would това е. always want to get me in trouble with his wife. И Али винаги ме вкарваше в беля с съпругата си. So we were in Ето я, Japan. Ивет. We were in Japan, and his И wife was бяхме going to the в bathroom. Япония и жена му влезе в банята. So she told Ali, "Don't eat any sweets." И му тя каза на Али, не яш нищо сладко. So as soon as she walked away, he asked my wife to get him a chocolate eclair with whipped cream. И веднага, щом тя излезе, той помоли жена ми да му донесе еклер с сметана. So she got him the eclair, and Mohammed's eating the eclair because his hand И shakes. жена ми му донесе And he's getting еклер chocolate all over и his той face. започна да яде еклера с треперещи ръце и And се he's омаза eating, с шоколад And all по of a лицето. sudden, I see his wife И coming. I изведнъж аз said, виждам "Lonnie жена is му, coming." която идва и му казах, че тя идва. So he took the eclair and pushed it in his mouth. Така че той взе еклера и го натика в устата си. And was sitting there, and chocolate went all over И his face. He was седеше sitting like така с nothing was шоколад happening. около устата си, все едно, че нищо не се е So случило. Lonnie said, "What do you have in your mouth, И Mohammed?" тя каза, какво имаш в устата си, And Мохамед? like a little child, he went. И той като малко She дете went, направи "Open your така. mouth." He went. She said, "Open Тя your каза, mouth." отвори се устата. And you could see he went. И можехме да го And he видим как се swallowed his big опитва eclair, opened his mouth. It was глътне full of огромния chocolate еклер, and whipped cream. And отвори she said, устата си, тя "Where did беше you get пълна that?" с He шоколад said, и с "Yank." сметана. И тя го пита откъде го взе и той каза Янк.
He had a great sense of humor. Имаше Wonderful страхотно sense of чувство humor. за хумор. Споменахте за българските медици, споменахте за българските медици, обаче да се върнем на една по-сериозна тема. Защо проведохте тази среща с Кадафи и защо решихте да помогнете на България? I was in Libya, Бях в Либия meeting with the Minister of Justice on another item. на среща с министъра на правосъдието And I was at the Corinthia Hotel. и бях в хотел Коринтия. And at the Corinthia Hotel at that time, the U.S. Embassy, the temporary embassy, was 4 floors in the hotel. И в този момент американското посолство се помещаваше в този хотел, на 4 етажа от хотела. So I was in the executive lounge and I heard them talking about these Bulgarian nurses and Palestinian doctor. И аз бях в лобито, когато го чух да говори за българските медицински сестри и българския лекар. That were convicted to death for spreading AIDS. Те бяха осъдени на смърт за разпространение на СПИН. And obviously, apparently it was not true. Очевидно And това не we don't беше know what was вярно. motivating it. Не знам какво беше мотивирало тази история, But I had met Gaddafi one time before. With who? Muhammad Ali. но се бях Everything comes back срещал to с Muhammad Кадафи веднъж преди това. С кого? Разбира се, с Мохамед Али. So I tried to see Gaddafi and I couldn't see him. И се опитах да се срещна с Кадафи, но не можах да се срещна с So него. I called Muhammad's office and asked them to Federal Обадих Express се me в офиса на a pair of Мохамед boxing gloves signed to Gaddafi. и помолих да изпратят чифт боксови ръкавици с надпис за Кадафи. As soon as I said I had a gift from Muhammad Ali, Gaddafi saw me. Веднага, щом казах, че имам подарък от Мохамед Али, Кадафи се съгласи да се срещне Again, с мен. the magic of Ali. И отново магията на Али подейства. And again, why did I want to help? Because of what Bulgaria had done for the Jews in World Защо War II. искам да помогна на България? Заради това, което България е направила за евреите през Втората световна война. I was paying back. Просто искам да върна жеста. And I'm very good friends with Dravko and Christiana now. They're global village champions. They've helped the refugees a lot here in Bulgaria. И съм голям приятел с кого? Who are you Dravko friends? and Christiana. С Здравко и Кристиян. И Кристина, и българските Кристина, медици. българските медици, които помагат за Global Village в България. Със сигурност ще ви поканим да разкажете тук на нашите зрители за срещата ви с световните лидери. За съжаление, времето ни е на финала. Само да ви питам, кога последно изпяхте вашия хит «Уи Уи»? That's fine. Great seeing you again. When was the Благодаря. last time when you sang, какво изпях? Последния му хит «Уи Your Уи». last hit. I sang Тук Louis виждам Louis. Алис Купър с костюм. We can 2 months ago, I received the Muhammad Ali Award. He was still alive, and I sang Louis Louis there. Преди 2 месеца беше това, когато го изпяхме, а Мохамед Али беше все още жив. Благодарим ви. И до Thank нови you very срещи. much and we'll see you again.